И здравейте на всички! Аз съм Вик Геймър. И днес ще ви покажа един клип как да сложите HUD на Team Fortress 2. Първо влизате в Google. Пишете HUD.tf и ето тук ви е сайта. Искате на HUD Directory и си избирате един HUD. Само да ви кажа, че не всички хъдове стават. После един път май бях го пробвал. Добре, влизате в HUD Directory и избирате някакъв, примерно аз играя с Ейтоя. Нали преди бях с друг, ама си го смених. И така, примерно е този. Само да ви покажа ето снимките. Цъкате на Download. И ето тук файлът ви се тегли и моят е готов. Затваряте Google. Всъщност първо отваряте файла и тогава затваряте Google. И ето ви го RaceHUD, така се казва, RaceHUD Master. Сега отваряте Steam, трябва ви Steam задължително, защото все пак да, там се играе Team Fortress. На вас сигурно ви е така, не сте си го направили като мен. Цъкате с десен бутон на Team Fortress и на Properties, Local Files, Browse Local Files и сега си затваряте Steam. Да. Отваряте папката в малък размер. Натискате на тъфа и ето тук ще ви излязат ето тези папки и вие трябва да намерите къде пише Custom. Ето тук е Custom. Натискате на Custom и ви излизат ето и тези двете. Отваряте това HUD и го премествате отвън на работния плод. Сега това го махате и добавяте HUD ето тук в тази папка, но не и в тази. Вътре в папката. Сега отваряте Steam и влизате в TF 2. Но да знаете, че не всички хъдове стават. И ето хъдът ми е готов, както виждате, защото нали се не зарежда с тази снимка. Само да зареди, за да ви покажа. И ето тук, ето ви го менюто. Тук, ако имате една светкавица, това е айтъма, нали? В смисъл, новия айтъм. Не е като удивителен знак. И
Да, това е всичко. Надявам се клипът да ви е харесал. Абонирайте се за мен, ако искате. Харесайте клипа и